Това са новините МС. Мен Атанас Атанасов. Добро утро. 10 дни след разследването на Калин Иванов, което ви показахме училището, което усвоява над 200 000 годишно, без реално там да има постоянно ученици, Министерството на образованието влезе в изненадваща проверка в учебното заведение. Какво констатираха проверяващите, вижте. Целият колектив изчезна. Нашите деца са от ромската общност и... Нали, не са отложили. Ами... Много малко са, нали, с декларации, подали. Няма деца, ама има училище за персонал, да взимат заплатите. 50 000 лева на година отива. Не съм ги смятал. То даже не му се иска на човек да смята тези нахала хвърлени пари. Но в общини това е числото, което общината заделя, за да съществува това училище. Десет дни след като ви показахме скандално работещото школо в село Рабиша, от Министерството на образованието влязоха на изненадваща проверка, но освен те, изведнъж в двора се видяха и деца, а в ранния следобед, пред основно училище Васил Априлов, най-сетне спря и училище на автобус. Има ли деца? Колко? Но децата, които видяхме там, всъщност тренирали. Не учили в това училище. Какво научихте днес? Еми, ние не сме ученици от това училище като цяло. А, вие просто си тренирате? Да, да. Ама стана ли любопитна камерата, решихме да видим какво става. Оказа се, че всичко, което ви показахме, отговаря на истината. Над 200 000 лева потъвали в школото за шепа деца, които я дошли, я не. Смени се, пенсионираха се, като Иша Михайлова, уния. Дойдох от други директори и постоянно да ходим на... Завода, както се казва. Точно. Но всичко това не се случвало без знанието на местната власт в Белградчик. Как се допуска такова нещо? Предполагам, че не от месеци два. И за съжаление, не се прави редовна проверка. Може би ние сме виновни, поемаме нашата вина, че трябва може би регулярно да се прави, но тъй като тук си има си медиатори назначени, има си директори, учители, които са заинтересовани за това нещо и те най-вече до сега не сме сигнализирани. Нали смисъл такъв да кажат, имаме нужда от подкрепа, помогнете ни, децата ни идват и така. По време на проверката стана ясно, че в училището работят 15 души – учители, готвачи, параджи, хигиенисти. Всеки ден там имало персонал, независимо дали се провеждат учебни занятия. Работила и кухнята, която се готвело, незнайно за кого. Това, което виждате сега, се харчат 300 000 лева на година, не може да продължи. Едно от децата днеска са го питали кой клас, то не знае. Проверяваще и името не си е знае. Според директорката на основно училище Васил Априлов обаче, ситуацията е силно преиначена. Когато вие бяхте на, нали, на посещение, тогава процента на присъстващите се допускаше до минимум 30. Колко имаше тогава? Защото ние не видяхме нито едно. 11 тогава бях. Къде бях? В класните стаи. От 7 до 9 нито едно дете не влезе тук. Откъде влизат тия деца? Без 10 пристига... Нямаше и автобус тук. Автобус. Може ли да не отговарям на въпроса? Съжалявам. Това е. И въпреки, че кметът на Белградчик пред нашата камера каза, че само Министерството на образованието може да реши съдбата на училището, се оказа, че именно общинският кмет е този, който може да предложи какво да се случва с основно училище Васил Априлов. По всичко личи обаче, че школото ще бъде закрито. Прави всичко възможно училището да не затвори, но няма да направим така, че да съществува едно училище без да има нужда от него. Докладът на експертите от Министерството на образованието трябва да бъде готов началото на февруари, а междувременно по информация на нашия екип, по случая започва разследване и прокуратурата.
Започната е процедура за преобразяването чрез сливане на основно училище Отец Паисий и средно училище Свети Кирил и Методий във Видин. До спирането на дейността на основно училище Отец Паисий се стигна след като в школото няма достатъчно деца и следователно липсват достатъчно средства за издръжката му. Това се случва на фона на отпуснатите от Общинския съвет през декември близо 14 000 лева. Поради това, че училището се намира в един квартал, който е сравнително, нали, застаряващ квартал с малък брой ученици. Освен това, на една линия сме две училища, които са много близко едно до друго. В последните две години рязко намаля броя на учениците. Има и други обстоятелства, които са свързани най-вече в икономическо отношение, тъй като родителите нямат работа, преместват се на различни места, което води съответно, нали, до вземане на децата, и в един момент наистина учениците изключително много намаляха. Защо стигнахме до, нали, тези финансови средства? Естествено, на първо място са учениците, които са малко, второ, учителите са с достатъчно много стаж и голяма част от бюджета ни отива де-факто за работни заплати. И към разпространението на коронавируса, 9874 са новите случаи при направени 37945 теста и отново над 26% 100 положителни проби. По данни на един информационен портал, активните случаи в страната вече са над 227 000. Починалите след осложнение от коронавирус инфекцията са 78 души. Нараства броя на настанените за лечение в болница. Те са 5455, 520 от тях се лекуват в интензивни отделения. Новите заразени във Видин са 87, в Монтана 162 и Враца води класацията в Северозапада с 213 нови случаи за денонощие. Поставените дози от ваксината срещу COVID за последните 24 часа са 12636. Още общини са засегнати от енергийната криза. Сметките са двойно по-високи от миналогодишните. Местните власти търсят различни решения – от режим на уличното осветление до икономии в градския транспорт. Високите сметки за ток ще изправят детските градини и социалните домове, които са към общините, пред проблем. Предупреждават още от Сдружението на общините. Най-голямата община у нас, Столична, има 40 милиона лева повече разходи за ток и природен газ за 2021 година, а очакванията за 2022 година са за 110 милиона лева повече. В комбинация с намалелия брой пътници в градския транспорт с 30%, местната власт е принудена да предприеме нови мерки. Сред тях обаче няма да са по-високи цени на билетите и променено разписание. Държавата да се намеси активно, за да съхрани градския транспорт в общините. Изключително важно е това, защото градският транспорт в дългосрочен план дава една екологична альтернатива. Опасно столицата да остане с тъмни улици няма, уверяват от Столичната община. Не така стои ситуацията в редица други общини в страната. Мерките, които ние предприехме още в началото на месец януари, художественото осветление на сградите е спряно, с изключение на Царевец. Това е едни, бих казал, 10% от общото осветление като мегаватт час, което плащаме на месец. Националното сдружение на общините е предложило на Министерството на финансите общинските структури без администрациите да бъдат третирани като битов потребител на пазара на електроенергия. Вместо държавата да ни отпусне 2 милиарда допълнително да си разплатим сметките, да ни прехвърли на битово потребление. Там ще претърпим санкции към Европейската комисия, които са, примерно, еднократната санкция ще бъде 100 000 евро. Хората възприемат по различен начин редуцирането на осветлението и градския транспорт в някои общини вследствие на високите сметки за ток. Нека да редуцира държавата и после осветлението. Осветлението трябва да има. Сигурно трябва да се дигнат малко цените, поне да се избие, иначе не знам как то градски транспорт може да съществува. Високите сметки за ток ще изправят детските градини и социалните домове, които са към общините пред проблем, предупреждават още от Сдружението на общините.
Цената на хляба лети нагоре и стигна 5 лева. Пазарът е неподготвен за драстичното поскъпване. Хлебопроизводители алармират, че теглят кредити, за да погасяват сметките за ток. А оцеляването на бизнеса е под въпрос. До момента поскъпването на хляба вече е 30%, а от следващия месец се очаква ново поскъпване и съкращения. Само за два месеца цената на заводския хляб поскъпна два пъти. От бранша алармират, че пазарът е неподготвен за драстично увеличение, а компенсациите не са достатъчно за оцеляването на бранша. Миналата година по това време плащахме 15 000 лева, в момента сметката ми е 62 000 лева при същото производство. Цената на гъста от 2000 лева в момента е 9 000 лева. Цената на брашното за последната една година почти двойно се увеличи и тя. От следващия месец, освен увеличение на цените, предстои и съкращаване на персонала. До сега това, което направихме за януари месец, използвахме кредит, един овърдрафт имахме, който използвахме една част да се платим тока. В малките частни пекарни увеличението е с около 25%. Така цената на занаятчийския ръчен хляб достига 5 лева. Всичко е скъпо. То не се издържи. Аз слушам по телевизията ми, пенсионерите се оплакат. Ми как няма да се оплакваме? Как няма? Аз имам по-добра пенсия, защото взех на мъжа ми половината като почина. Обаче сега не мога да свържа двата края. И сина ми при мен безработен на 62 години. Кажете ми как. От близо 200 пекарни и закусвални в Бургас, около 20 вече са затворили обектите си. Други пък вече са с режим на тока и почти не отопляват помещенията си. Допълнителни мерки са в сила в София заради коронавируса. В София област учениците също минават на дистанционно обучение, а здравните инспектори и полицията тръгват на засилени проверки в нощните заведения. Собствениците са категорични, че ще обжалват всяка наложена глоба. Готови са на протести в цялата страна. Елена Драганова днес има рожден ден. Заради новите ограничителни мерки не е сигурна дали ще празнува. Бяхме уговорили да отидеме на заведение. Сега в момента обаче се чудиме дали да го направиме. Защото нали, казва, че ще има проверки. И ако си по-късно от 10 часа, ето, примерно, празника се разваля. Мерките са неадекватни според мене. Децата не са на училище, в същото време са в моловете. На мнението на Елена относно мерките са и други хора. Разбирам каква е ситуацията, но в крайна сметка мисля, че трябва малко по-малко икономиката да почне да работи. Смятате ли, че тези мерки ще ограничат разпространението на коронавирус? От това, което виждам, едва ли. Просто трябва да се насърчат хората или да се пазят, или да се вакцинират. Хората да се вакцинират. Това са мерките. За да има по-малко болни и по-леко да го изкарват. Това е. No, because the people have... Това е бизнесът на хората и имат право да работят и след 22 часа. Да им налагат тези ограничения е диктатура. Би трябвало да има такива. От ресторантьорския бранш обаче са категорични. Ще бойкотират ограниченията. В противен случай са обречени на фалити. Тази заповед, която според нас е противоконституционна, 100% дискриминационна, няма да се спазва. По думите на Емил Коларов, над 80% от персонала е вакциниран. И именно заради това от бранша недоумяват, защо отново те биват ограничавани. Държавата изкарва на улицата и изхвърля на улицата, затваря, ограничава работата на вакцинираните браншове, което за нас е непонятно. За нас тази заповед е 100% антиваксърска. Освен това, бизнесът не може да се възползва от обявените икономически мерки. Така е записано в закона, че само затворени бизнеси могат да се ползват от тях. А ние в момента не сме затворени, и то затворени с заповед на министъра на здравеопазването. На нас ни е ограничено работното време с заповед на местните резиита, което обаче де-факто за нощните заведения означава, че са затворени. Но всъщност на хартия официално те не са затворени. От ресторантьорския бранш се срещнаха и с министъра на икономиката. Корнелия Нинова обеща възможно най-скоро да бъде национално регламентирана заповедта, за да може бизнесът да се възползва от механизмите за компенсация. В крайна сметка собствениците на заведения изразиха съгласие с запазване на досегашния модел за заетост от 50%. От ресторантьорския бранш са категорични, че ще обжалват всяка наложена глоба. Готови са и на протести в цялата страна.
Възрастна жена от благоевградското село Горна Крушица се оказа измамена от мними майстори. Те я посетили без покана и на своя глава направили ремонт на покрива, който на око пресметнали, че струва 1000 лева. Парите взели почти на сила. В понеделник след обед пред къщата на 75-годишната Велика Георгиева спрял непознат мъж, който заявил, че покривът на къщата се нуждае спешно от ремонт. Преди жената да отклони предложението, мъжът извикал още петима майстори и се качили при керамидите. 2.32 минути беше, точно. 2.32. Вика, що ме те 2.32? Вика, аз сега вика до вечерта направам, вика, тая страна. И разбута отгоре керамидите и слезна оттам. И отиде па за другите, ония па да ги наредат. Том видяла, че керамидите са изцяло извадени от едната страна на покрива, Велика вдигнала ръце и се съгласила за ремонт. Мъжете се залавят за работа, но след час и заявили, че трудът им няма да струва първоначално оговорените 100 лева. 1000 лева искал да му дам. Затова е за една дупка там, къде е такова. Викам, 1000 лева не мога да ти дам. Ама как не ме да дадеш? Притеснена, жената им дала парите. Не успяла да събере 1000 лева и им дала само 840 лева. Нямало и на кого да се обади, защото селото е безлюдно. Вземаха парите и джом да ги нема. Бегаха. Те си го откриха, те си го покриха. Те така си беше как си е къщата. Само откриха това керамидите. И после пак ги покриха и бегаха. Когато майсторите си тръгнали, жената се обадила в полицията и мъжете били задържани. Оказало се, че са пътуваща група от села в областите Силистра, Хасково и Стара Загора. Очаква се парите да бъдат върнати на измамената жена. И сега към времето. Днес облачността ще е променлива, след обяд по-често значителна. Ще духа умерен. В Дунавската равнина, западната част на Горно-Тракийската низина и в източните райони и временно силен вятър от запад-северозапад. Максималните температури ще са между 5 и 10 градуса, в София около 5 градуса. Над планините облачността ще е променлива, след обяд над Стара планина значителна и там на отделни места ще прехвърчи сняг. Ще духа умерен по високите и открити части силен вятър от запад-северозапад. Максималната температура на височина 1200 метра ще е около 1 градуса, на 2000 метра около минус 4 градуса. Повече новини на нашия сайт Медиа Северозапад, а сега останете с Калин Иванов и добро утро Северозапад!